Ти работа го правиш обаче. Ще ти препоръчам ръцете да си ги държиш така по-разтворени. Да. Кой? Да. Добре, абе, кой път се качваш, бе? Кой път се качваш? Не, ти си добре? Ти ще почнеш да бързаш след известно време. Кой беше? Ще почнеш да забързваш, бе. Ей. Ау, тук има